Оп, здравейте, приятели, и здравей, Варна! Защо Варна? Защото вече сме във Варна. Стигнахме в хотела, аз вече се настаних в моята стая и сега е време за малко почивка, защото вечерта от 6:30 отново имаме репетиции, както миналия път. Този път обаче трасетата са различни, така че трябва да видим за какво става въпрос и ние като участници да се подготвим. Така че аз отново ще ви взема с мен, за да видим как протича една репетиция, как минава състезателния ден и така нататък. В момента съм си в стаята и ще хапна. Какво ще хапна? Сега ще ви покажа Йоана какво ми е приготвила. Тук имаме чушки, кашкавалче. Това е като... Трябва да я питам точно как се казва и ще ви го напиша отдолу. Доста е странно, може да го запомня. Тук имаме салата с сирене, гъби, лук, малко месо. Общо взето сега се стремим менюто ми да бъде около 70% зеленчуци и зелени храни, а 30% месо. Ако мога и максимално да намаля месото, за да не ми се тормози организма с преработката на самото месо. И мисля, че това меню не е перфектното, но като за изпът, което да си хапнеш в хотел, когато в случай нямаме сега обяд, е съвсем достатъчно и би ми свършил перфектна работа за днешния ден.